Здравейте, това е InMotion, днес с трамвай 8. Днес при мен гост е Саймън. Ето сега се качваме на трамвай 8, като мотористът днес е 675, чисто ново от Базел, на плюс-минус 20 няколко години. И сега ще ви споделим първите си впечатления от тях. Качваме се сега. Ето имаме си стъпало. Поновяваме се на тази двойна седалка. Сега Саймън, нашия гост. Може да представиш. Здрасти, аз съм Саймън. Кажи го пак. Аз съм Саймън. Здрасти, приятно ми. И днеска на гост. Продължаваме с трамвай 8, Сока, Люлин. Тук имаме първи впечатления от кръста. И сега Иван ще ви покаже първото видео ревю отвътре на трамвай от лица. Базелска краставица. По-подробно ревю очаквайте към края на епизода. И така, уважаеми зрители, намираме се на булевард Стамболийски, въпреки не особено доброто качество на релсите тук. Тук специално не, но по-нататък трамваите возят изключително комфортно, даже може да се каже, че летим. Не друса много, поне не е като Татрата, времешните трамваи, нито като българските трамваи, които се движат по линии 4, 6, 12, 8. И продължаваме към Люлин, чувствено комфорт. И сега минаваме покрай пазара Димитър Петков, може да покажеш. Ако не ме лъжи паметта, по линия номер 8, а и в България се движат 4 трамвая от този тип. Един е пред нас, един сме ние, другите два отиват в посока Съдебната палата. Това означава, че по пътя си до Люлин ние най-вероятно няма да видим още трамвай от този модел, а старите така наречени пендели. И така, дами и господа, все още сме на булевард Стамболийски, току-що минахме булевард Константин Величков и релсите просто станаха отвратителни. Трамваят започна малко с трака, малко да се движи на вълнички и то няма как да е при такива релси, но въпреки това продължава да е сравнително тих и комфортен като такива условия. По-добре. Уважаеми зрители, в момента на живо предаваме как снимаме InMotion и сега ще видите как снимат. Сега ще видите как снимаме, как снимаме. Моля, покажи. Абе, покажи Wi-Fi. Ето, в момента ме виждате през няколко камери. Продължавате да ме чувате през един микрофон. InMotion. Сега, уважаеми зрители, завиваме надясно, точно тук в Западен парк. И, о май гад, има още една краставица. Моля ви, вие, уважаеми зрители, ми кажете на мен колко краставици има в София, защото май е почвам да се бъркам вече. Бяха ли с 4? Уважаеми зрители, минаваме през горичката на трамвай номер 8. Едно от най-приятните места за пътуване в трамвай. Може би след горичката на трамвай номер 10. Уважаеми зрители, намираме се в тунела на Люлин. Тук е малко, го лъжа, много шумно. Целият трамвай свети прекрасно, с прекрасна топла жълта светлина. Моля, покажи. Аз лично допреди миналия път никога не бях пътувал с трамвай номер 8 през тунела. Ето вече излизаме.
Това ми е точно втори път, който минавам от тук и е много приятно. И така, уважаеми зрители, ще се преместим на другата страна на трамвая. Трябва да кажа, след обедните часове се возите на трамвай номер 8. Да. По възможност не сядайте там. Станете от дясно, срок на движението, няма да тече толкова. И така, вече се намираме на метростанция Люлин. Сега всички, които са от Люлин, тия, които не са знаят, тук има една много голяма вила, един много голям технополис и разбира се, метростанция. Само искам да кажа, че се намираме сравнително в центъра на град Люлин. Баш центъра беше до метростанцията, където ви показахме, но тук също е един от най-оживените райони, Люлин 4, кооперативния пазар, Люлин Сити. И така, дами и господа, намираме се вече в по-отдалечените части на Люлин. Там виждате автобус 310, с който сме се возили, на който имаме един много хубав епизод, където ви разказваме за историята на InMotion, така че гледайте го долу в описанието. Дами и господа, тук е Люлин, а оттатък само нива и планина. Някакви блокче. Развали записа. И така, искам да ви представя нашите нови трамваи. Какво виждате, седалка тип знаеш. Отляво голям набор от двойни седалки, отдясно единични седалки. Първата много широка врата. Минаваме през първото съчленение, където се намира и автоматът за билети. Централната част от трамвая, най-широкото място. Второто съчленение на трамвая, където може да видите хубавите големи шиведаси. Отново дълги седалки, т.е. широки. Отново къси седалки, т.е. малки. Знам защо забъркам. Само ще моля да покажем схемата. За първи път в трамвай в София наблюдаваме схема в метрото. Моля да продължим назад, имаме табло. Не, че работи, но това не е от голяма важност. И така, последната част от трамвая. Виждаме последната широка врата. Таблото за командване, когато трамвая се движи назад. Важно е да отбележим, че трамваите бяха дарение от Швейцария, от град Базел. И така, уважаеми зрители, беше ми много приятно отново да се завърна в InMotion, отново да ви представя този готин епизод. Надявам се много да ви е харесал. Трамвай 8, лично на мен много ми хареса да се возя. Нашия гост. Здравейте! Беше ми много приятно също да бъда част от този екип. Хареса ли те да се возиш? Да, това... Какво мисли за трамвая? Че са, да, добри са, дарения са от Швейцария, трябва да се стремим да ги пазим колкото може за по-дълго, защото не се знае кога ще получим нови отново. А има ли нещо, което да не ти харесва в трамвая? Ами, това, че може би са малко стари, но все пак важно е да ги има, да са нови и да са по-комфортни и да возят по-гладко. Чухте мнението на един напълно случайен гражданин.
който намерихме тук в трамвай номер 8. Искаме да поздравим всички, които гледат InMotion все още. Благодарим ви за подкрепа. Това означава изключително много за нас. Няма да ви разочароваме. Продължаваме с видеята. И така. Благодаря ви, че бяхте с нас. Ако клипът ви е харесал, може да дадете палец нагоре. Може да го споделите, за да го видят повече хора. Може да ни последвате в Facebook и Instagram долу в описанието. Гледайте я по 310. Чао!